Ето, че дойде време, уважаеми слушатели и зрители, да притворим вратата на 2022 година, като я обобщим на терен Добрич. Затова в студиото ни е кметът на Добрич Йордан Йорданов. Здравейте, господин Йорданов. Здравейте и благодаря за поканата. Всяка година правим такива заключителни интервюта. Всяка година си казваме каква е била тя за нас. Такава, каквато беше 2022, като че ли до сега не сме имали. Две думи, да. Особено различна. Това наистина е особено различна година. Съпътствана от много кризи, включително войната в Украйна. Най-общо външни и вътрешни кризи, предвид това, което се случва на национално ниво. Най-вече съставяне на бъдещето правителство, работа в Народното събрание и изобщо палитра от емоции. Интересна година. Да, и, да, точно. Много интересна. За Добрич беше ли по-различна от останалата част на страната, от останалата част на света? А като извод можем да си направим, че общините в България са стожер на стабилност. Предвид цялата ситуация, започнахме 22-а година с посрещане на бежанци, организацията, как да бъдат настанени и съответно транспортирани. Впоследствие няколко, мисля, че вече два пъти се явяваме на парламентарни избори и невъзможността да се състави редовно правителство. Впоследствие, в края вече на годината, липсата на бюджет и гъвкавостта на общините. Така че цялата тази 2022 година смятам, че показа най-важното, че общините в България са най-стабилни. И това е извода. Разбира се, могат да бъдат направени много други изводи, но аз се радвам, че тези много кризи не ни спряха да работим. И мисля, че се вижда, да, разбира се, че не е довършено, в никакъв случай не си слагаме розови очила, но пък подготовката, която направихме през предходните години, когато беше още COVID-кризата, ни даде възможност да работим много на терен. Само преди две седмици отчетохте третата година от втория си мандат и там думата стабилност отново употребихте, но вече като финансова характеристика. Така е. Община Добрич, казахте, финансово стабилна. Какво означава тази стабилност? С вас си говорихме 2020 година в началото на COVID-пандемията, когато се наблюдаваше как бюджетите на общините изключително много пострадаха. Тогава беше още началото, но в последствие края на 2020 година се видяха огромните дефицити, които се получиха заради цялата COVID-пандемия. Тогава бяхме минус 3 милиона и половина, по спомен ви казвам, да не е с абсолютна точност, но бяхме с минус 3 милиона и половина назад, което е изключително голяма сума за нашия бюджет. В последствие обаче, тогава даже аз си спомням, моето изказване беше, че трябва да излезем по-стабилни, трябва да излезем силни от кризата. И реформите, които сме направили, ограниченията, харченето, начина по който структурирахме бюджета, ни даде спокойствието да излезем силни от кризата. И в случая тази стабилност, за която говорим, тя беше отчетена в месец ноември тази година, именно, че вървим стабилно като приходи, но и много разумно предлагаме как да се разходват тези приходи. Разбира се, няма да скрия така оптимизма, с който започнахме 22-а година, и той реално се прехвърли в цифрите в бюджет. Тоест, ние успяхме да удържим натиска върху чисто финансовия натиск от пандемията и в последствие от войната и да излезем в момента като една стабилна, финансово стабилна община, която може да гледа в
хоризонта за 2023 година и да реализира своите капиталови намерения, включително, разбира се, и центъра, който може би ще засегнем след малко. Но отварям една скоба да ви споделя, че от разговорите ми с различни колеги на най-различни общини в България, от Северозапад до Югозапад, Югоизток, Централна България, няма значение, много общини спряха уличното си осветление, за да пестят, включително, ако не ме лъже, разбира се, паметта, но точно така, община Добричка, съседна на нас община, спира уличното осветление вечер, след 11, мисля, и го пуска в сутрин в 4. Ние нямаме такъв режим. Нямаме режим на гъста, нямаме режим на тока, което означава, че ние сме пресметнали доста добре и имаме така възможността да държим тази стабилност. Но много общини, връщайки се на това, което разказвам, много общини съкратиха, за да съкратят разходи, прибегнаха до ограничение на уличното осветление. Аз не искам да си помислям за такава мярка, защото тогава се появяват много други проблеми от типа на вандализъм, битова престъпност и така нататък. И така нататък. Така че ние с всички възможни усилия, които закона са ни дали, ще прибягваме до максимална стабилност, за това общината да може да си позволи да плаща тока за улично осветление и за другите консумативи. Ако след години ви запитат, кое беше събитието за Добрич за тази година, какво бихте откроили на първо четене? За какво ви идва на ум? Конкурс за центъра на Добрич. Да. И аз си мислех в този план, че... Дори за хора, които не се интересуват, ако попитате архитекти, инженери, в техните среди това е най-мащабното събитие за 22-а година, не само за Добрич, а за цяла България. Защото просто тази година няма такъв конкурс и не са виждали такъв модел на провеждане на конкурс. Така че за мен това е събитието. Фактически то ще прехвърли мост към 2023 година. Вие обявихте, че 28 проекта има, но успяхте ли да ги разгледате? Имате ли право вие да погледнете тези проекти преди журито или? Как да кажа, аз съм си гражданин на Добрич и заедно с всички наши съграждани ще ги видим по едно и също време. Смисъл в момента дори да се гледат проектите, дори от гражданите от нас, няма, защото журито трябва да ги филтрира. Да. Оказва се, че така сме създали този конкурс, благодарение, разбира се, и на партньорите ни от Optimistas, че каквото и да правим в момента преди самия конкурс, най-важната стъпка е журито да избере тези проекти. Така че ние към момента не сме имали желанието да ги гледаме. Ще спазите ли датата 19, за да обявите резултата от конкурса? Да, натам вървим. В момента, всъщност, 16, 17, 18 журито ще ги разглежда. И точно както сме по график, всичко ще бъде спазено. На 19-те ще бъдат обявени техните решения. Не остана. Да. Буквално не останах. Понеделник е 19-ти. Аз се вълнувам много. Надявам се и всички мои съграждани да се вълнуват, защото такъв тип събитие не е само събитие на 22-а година. Може би събитие за десетилетия назад. Аз не съм бил свидетел и не съм... Дори когато бях в гимназията и след това не съм виждал такъв тип конкурс да се провеждат в нашата община. Така че това е много хубаво нещо за нашия град. Надявам се да, може би след време ще се оцени, сега не, защото всеки иска вчера да е готов в центъра. Такава препратка да направим, но центъра ще бъде готов в следващите няколко, може би до 1-2 години ще бъде готов в центъра. И се надявам всички заедно да го ползваме с новата визия и новата издръжлива настилка. Ако върнем времето назад и нямаме тези обстоятелства, война, пандемия,
Какво в тази година изпуснахте да направите? Всъщност изпуснахме 2021 година, изпуснахме графика, който си бяхме заложили и сега се опитваме да го наваксваме в 2022 година. Не мога да кажа, че нещо конкретно сме изпуснали. Всички изпуснахме близо 2 години от пандемията. Това е. Освен изпуснатото време, имаше изпуснати средства, имаше забавяне в Европейската програма, плана за възстановяване и развитие, виждате каква е ситуацията. Изпуснатото време и средства са повсеместно за всички нас, не само за общината. Но пак казвам, ние полагаме всички усилия да си спазим програмата до края на мандата, защото, подчертавам, не сме работили, никога не е било да работим само в годината на изборите. Така че ще направим отчет за целия мандат до година и много ясно ще кажем кое сме успели да изпълним и кое не. Със сигурност от 100% плана, който сме се заложили в началото на мандата, със сигурност ще има неща, които не сме успели да изпълним, но ще бъдем максимално честни и откровени пред нашите съграждани. През следващата седмица предстои публично обсъждане на бюджета и капиталовата програма. При положение, че държавен бюджет нов, поне за сега няма, ето днес трябва да гласуват в комисия удължаването на бюджета, как ще процедират общините и в частност община град Добрич? Мислейки винаги напред за плановете на една община, една институция, която се грижи за своя град и граждани, ние още миналата година сме положили много усилия за 2022 да предложим един разумен бюджет, който да е изпълним, който може да поеме допълнителните желания за инфраструктура, така че нас липсата на бюджет не ни притеснява в никакъв случай. По-скоро ни задава рамката, в която ще продължим да работим. Ако мога така да се изразя, метафорично разбира се, бюджета 22 вместо да е за 12 месеца, той се създаде за 24 месеца. Защото реално ние ще влезем в повече от половината година на 23-та с бюджет от 22-та. Нищо чудно и да остане и до края на годината, никой не знае. Но капиталовата програма във всеки един момент ние можем да я променяме. Така че обектите, които са реализирани, те ще отпаднат от капиталовата програма и нови обекти ще я заместят. Това ще стане ли ясно на това обществено обсъждане, което е от 16 часа? Да, разбира се, там ще бъдат заложени новите обекти, част от които са готови вече ще бъдат премахнати, друга част, които се довършат, ще бъдат оставени да се довършат. И в рамките на първото тримесечие до година отново ще видим актуализация на капиталовата. Това е такава капиталовата програма е нормално, особено в тази ситуация, когато няма бюджет за годината, е нормално да бъде по-гъвкава и да можем да сме така проактивни и да предлагаме нови обекти. Но аз се надявам до края на следващата година, когато отчитаме, искам да ви кажа, че за два мандата без абсолютно не искам да звучи като някаква хвалба или нещо такова. Не, ние знаем, че нашия град имаше крещяща нужда от нова инфраструктура, но до края на следващата година ще имаме над 60 км асфалтирани улици за два мандата, което правили сме си труда да връщаме назад лентата на мандатите и да видим, но не сме успявали да намерим за такъв период от време толкова много километри асфалтирани. Знам, че има нужда от още, нормално е, но вярвам, че и това, което е асфалтирано до момента, се вижда от всички нас. Бих искала да поговорим и за транспортната схема на Добрич, която ще влезе в сила през месец април. Точно така, отлагаме, разбира се, и след дискусия в комисията по транспорт.
отлагаме с няколко месеца влизането на новата транспортна схема заради доставката на автобусите, които търговското дружество поръча. Поради много обективни обстоятелства, доколкото и аз съм запознат, знаете, липсата на чипове и на други съпътстващи елементи, производството най-вероятно ще бъде готово на автобусите февруари-март. И след като се доставят, може би в края на февруари, началото на март, има един процес по регистрация в ДАИ. Съответно се изкарват лицензии, други съпътстващи документи и чак тогава, когато сме готови, тогава и новата транспортна схема искаме да влезе, което е абсолютно нормално, за да можем с нови автобуси да обезпечим цялата нова транспортна схема. Ами, въпросът за продължението стои и за следващата година. Ще продължи ли промяната на Добрич? Продължаваме промяната на Добрич, е местна коалиция и тя няма абсолютно никаква връзка с националното продължаване промяната. Който се интересува, може да има достатъчно много информация за този казус, който се води между другото и до ден днешен, но продължаваме промяната на Добрич беше и е създадена с една единствена цел да въведем всички неправомерни неща в правилния ред, в правилния начин, да се случат нещата за нашия град и разбира се пропуснатите ползи да бъдат наваксани през тези години. Надявам се, че ще можем да отчетем включително и започването на ремонта на центъра на Добрич, който за съжаление при 10 години така беше създаден по, според мен, един порочен начин. Какво си пожелавате на себе си, на семейството, на общината, на колегите? Разбира се, много здраве на всички, много търпение, защото следващата година, независимо от това дали промяната ще продължи, знам, че общините и институциите са обект на много безпочвени атаки понякога. Пожелавам им да имат търпението, хладния разум и хъса да продължаваме да работим, защото нашия град няма нужда от много приказки, има нужда от много работа.